приятели, сега влизаме на моренцето. Сега бяхме на басенчи. Санта Катерина Бич. Така. Къде искаш, мога? На първа ли не искаш? На първа ли не? На първа ли не? Къде има свободни места, Бич. Так. Има хора, около 2000-2500 човека са в хотела. Нещо уникално. Къде искаш, Мело? Така. Айде тук, виж, искаш ли тук? Или второто? Кажи къде искаш. Айде тук ще опъна, ама то пък. Тото и не е шезлонг, ето го шезлонг. По-добре тук да седим, да, дай тук. Дай тук. И така, приятели. Секунда само да ви покажа. Моренцето. Това е.